Значи сега ще ходим на мегалита с Мартин, обаче сега първо трябва да идем до тях, да му вземем гума, да му я сменим, там ще ходим да си взима и каската и чак тогава. Абе, с две думи, яко занимавка, ама това е положението, няма какво да се прави. Хубаво, ще се включа най-вероятно чак в Мартин, защото няма какво да покажа нататък. Няма нито гапове, нито стълби, нищо няма, абсолютно нищо няма, само асфалт. Ай! Забравих, че е тук има един стергап. Оп! Имаше стергапа и сега антимски няма ги пускам. Там е едно малко дропче, ама чекайте. Те. И те. Ето как взехме този гопак. Този гопак с спукана гума. Сега ще варим Добрев. След той ще варим и аз не знам къде и след той чак мегалита. Пак то спукана гума. Нещо няма ли да кажеш ти, бе? Да кажа, имам втори шок. Доволен съм. Гумата е тип-топ. За първи път покав с това колело, да кажа, го имам. И това е, бах тякото. Да, аз със Сенда разпуках около 20 гуми, 30, дали съм сменил вече. 20 гуми, само първия месец от когато го имаш. Да, не знам какво ставаше тогава. Трънди има. Иззехме и всеки ден покажи гума. За 20 дни. През ден, брат, През направо. ден покажи гума. Направо. Аз се стои чудо за първи път. Може. И зато и сега Добрев и сето и най-вероятно вече като сменим и като тръгнем за там другото място, където Гопенда ще си взима каската. Чак тогава се включим, то после ще дойде още едно момче. Още едно момче, ще ходим и трима на мегалита. И тъй. Ай. Ето то Гопака и го сега си оправя гумата. Давай, давай, автомонтьорчо, давай. Ето такова. Да, е цепката. Не се показах на миналото, бе. Там не се видя. Видя са. Ай, като тръгнем, ще взем. Тъй, къде ще звъня, бе? Като тръгнем, пак ще си включим и да по-нататък. Ай. Значи, сега отиваме към такова. Отиваме към Lidl. Там начака другото момче. То се смени гумата на буста. А пък колко луфти има отзад, да не казвам. И хубаво. Ай там на... Леч приятелка да си има. На Lidl се видим. FM, брат. Ай, на Lidl се видим. Его, ня! Его, новия тапанар. Я кажи нещо, бе. Кажи нещо, бе. Дета знам, после ще има YouTube. YouTube. Фана го страх, фана го страх. Срам ли те, бе? Хубаво, аре сега, като сме там на мегалита, ще пуснем пак или там на велолета, не знам, ай. Ай така, вече тръгнахме за мегалит. Официално тръгнахме. О! Ай, се включим. Там където почва катеренето малко. Се включим от там малко. Ето готова сказка вече. И ай. Ето така вече тръгнахме да се катерим с това.
Обаче няма да пускам много клипчета нагоре, защото малко залязва и нямаме много време. То не знам дали се качим изобщо догоре, защото то сега е колко 3,5. То залезва 5,5. Не знам, ще видим до къде ще се качим. Може да не се качим догоре, може да се качим. Се включиме, като тръгваме нагоре, защото няма абсолютно никакво време да снимам нагоре. И тъй, ай. Ами, след много мъки се качихме най-накрая тук мегалита, там сендъра, тук трека. С много мъки се качихме, обаче качихме се. Слънцето залязва вече. То колко и часа, бе? 4,2. Не мога видя. 4,2. Бива, бе, що да не. Чай си. Чай да се качим горе да... Стой, хоп. Хоп. Его. Тук горе от мегалита. Бах тях утре. Право. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Яко е. Хубай. Ще пуснем пак, като тръгваме надолу. И тъй, хай. Ай, съм заварина. Ай.
Ой! Мать! Хубаво. Значи сега после може да се включим чак. Хубаво, ай. Нека сме заварени. Значи той беше. Тук имаше едно яко пускане, ама то е доста малко. И като цяло това беше за днеска. Няма какво повече да снимаме. То нататък е велалия равно. И няма какво да снимаме просто. Затова, че това е за днеска. Лайк, сабскрайб и до следващото видео. Хай!